би ще бъде качествен. Очаква се точно от новия бразилец Евандро Ронкато да бъде този остър футболист, който да донесе разликата. Сега възможно за втори гол и то е факт. Берое повежда с 2 на 0. Гол майстор Венцислав Христов в 67-та минута след ужасяваща грешка на футболистите на Славия. Цялата защита заедно с вратаря Георги Петков направи тази грешка. Виждате и радостта на беройци. Ето тук Филип Филипов. Първо с поемането не беше убедителен. След това и връщането към Петков беше безобразно, би го нарекал, за да може Венци Христов да реализира втория гол. Имаше рикошет в тялото на Христов, след което на празна врата нямаше какво толкова да стори централния нападател. Първи гол и за него в новото първенство. Продължава с силните изяви, а от щаба на Берое могат да бъдат доволни. 67-ма минута. Берое повежда на стадион Славия срещу